успеят в този свят вече. Колко внучки имаш? Еми, до сега са към 18-19. Сега това са внуците, а колко деца имаш? Аз моите 4. 4 и 18 внуци, така ли? Еби, по 4 имат, по 5, по 4. Ама хляб, пари на работа не сме. Не може, той се е утре на дома от него. Трябва да го пращам на дома. Другите на училище всичките са моите. И какво научават? Математика, български? Български... Перфектно. А работят ли твоите деца? Работят ли? Всичките работят. Моите деца, големите, всички работят. Всичките са на работа. Образованието помага ли им, за да си намерят работа? Ми, разбира се. Без образование къде ще отива? Няма къде да отива. Ти работа имаш? Работни сме ми. Няма хляб за лапета. Няма как да ги поддържим на училище. Като няма пари да я дам да отиват на училище, как да отиват? Нещата да отиват. Учат, ама пак искат. Банички носят, той искат. Няма пари? Е, няма. А, няма работа. Ей, годи в къщи. Ти е Бургас учише. А, Бургас учише. Да. И с каква оценка завърши? Готвач. Готвач. Да, амтубринт, готвач. И трудно ли ти беше? Трудно ли ти беше? Не, правеше писи, ядени, закуски. А сега някъде в хотел, има ли работа? В хотел да работиш някъде? Не, тук съм. Не работя. А искаш ли търсиш ли си работа? Ми да. Като готвач или нещо друго? Като готвач се търсам работа. А мислиш ли да напуснеш тук Стралджа, да отидеш по-голям град, да се търсиш там работа? Не, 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 на Стралджа по-хубаво на мен. Да. На Стралджа по-хубаво на мен. По-много харесва се. Моите пожелания са към наистина към колегите. Хайде да се стегнете и да се стегнем всички заедно и да покажем на